Знаете ли, че вече има Head Spa и в София? Взимам ви с мен, за да ви покажа процедурата, по която всички поудяха в салона на Adira Style Academy. И не, това не е просто измиване на коса. Това е изживяване, което всяка жена заслужава да си подари. Всичко започва с ароматно масло, втривано с масажни движения, които отпускат и съживяват скалпа. След това скрап и шампуан в едно, специално създаден от Академията за дълбоко почистване и свежест. Наоколо уха е божествено. През цялото време нежни, релаксиращи аромати, които правят усещането още по-дълбоко. Следва масаж, ръчен и солиди, който не просто релаксира, а буквално рестартира тялото и ума. И тогава идва моментът, в който се отпускаш в спа стол, който масажира цялото ти тяло. Ръце, гръб, кръст, бедра, крака, дори глезените. Светлините се приглушават, зазвучава тиха отпускаща музика и топла струя вода започва да се стича по скалпа ти като водопад. Тялото се отпуска, дишането се забавя и просто изчезваш за малко от света. Завършваме с парна терапия, възстановяваща грижа и стайлинг за коса, която изглежда и се усеща като нова. Това е време само за теб. Момент, в който не просто се грижиш за косата си, а се свързваш отново с себе си. Всяка жена заслужава такъв момент, такъв релакс и такава грижа. Head Spa в Adira Style Academy. Просто си го подари.